трета част. Аз трябва да съм безусилено, защото ми бъгва телефона и не мога... Спай, кудуши. Безусилено скоро. Да. Ами ще аз не мога да скачам за това. Що? Има голямото. Улица Васил Левски. Още 2-3 улици, айде. Кола. Става авария. И тук стоиш. Стои. Спайки ще да го боса. И те са най-мало момиче на света. Така вижте, сърчите. А, да. Тя ме Се го... знаеш, че ме боли колямото ми пак. Ей така си го такова, че са замъгли, че не ти са виждали лицето и ти. Като те показва. Той е замъглен. Знаеш, аз няма да снимам. Що? Не се снимам. Мен пък ми се смее. Айде на море. Ой! Моят приятелче. Ко правиш? Сам да се го погалила. Сам да се го погалила, той е хапи. То голямо. То огромно, то не е голямо. Виж го, моите приятелче. То е вързано. Той е там да се прави нова машина. О, да. Тук въжака да смърди много гадно. Чакай. Внимание. Зло куче. Им пише зло куче, зато е зло. Сега малко се спра видеото, докато отидем и там някъде. Ако бяхме го прибрали спайки, сега нямаше да викаме като худи. За колите да не го буснат. Браво на нас. Само ако го буснат, не знам кой си ми купува много куче. Ма си ми купуват. Спайки там да си барбори с камък. Добре си имат четвърта част. Айде, бай-бай.